Добре, бе, тия с леките кули, що ме кара, бе? Що ме кара, бе? Това от долната страна на Лил, отдай правих клипче в задръстването. Тия пътища са малки вече за... Ей, то кара с 95, бе. Страшно много коли има вече. Това с леката кола излезна пред камиона и не дава газ. А мацка ли е? Не е мацка, педал някакъв очилот. Валентина е, преди ми беше любима бензиностанция, ама много интересно, на моя лаптоп, явно това Wi-Fi приемника, нещо много слаб, спирам си там на това место, където винаги спирам и не мога да тако, не мога да фана бензиностанцията. Интернет. Това с мотора как се времеш до колите. Вижте как с крак. Да, благодарност. Румънце ще си погледне сега километража.
Ама всички са с над 90, ама всички. Това е като на състезание. Ченгетите добре, че са готини тук в тази държава. Абсолютно такива толерантни. В Германия, в Австрия, така карат с 100 всичките. Няма шанс да го позволят ченгетите. То от 2000 го изпреварих още в Белгия, ама спрях да пикам там на последната бензиностанция на Шела. И его пак е минал покрай мен. Прелогава, дали ще си погледне и той километраж са. Я, то с мотора на изкефи. Какво му прие назад между колите? Ву-ву! Стъмва се вече. Аз ще карам до Руе. Утре чак 12 ми е разтоварвано. Шефа се обади да ги пита може ли по-рано 8-9 да се разтовари. Казаха не, 12. Ей, ще седа на Руя до 10 часа. Еха, влаковат двата. Върват по 200 в момента, в който се разминат. Значи е 400 скоростта между двата. Оха. Ай, ван. Ай, то не се скина нищо вече. Тъмница. В смисъл не е тъмно, ама някакво такова. Вече сумрак. Аре.